Много са отсъстващите от лагера на Пазарджикли. Всички те заради наказания. Преди това обаче отново Матиас Тисера. Този път Матиас Тисера отправи удар, спасен от Боян Загорски. Центрира Рай, което Ивайло Чочев успява да избие. Тисера Рай. Тодор Неделев с едно докосване. Тук да видим дали Матиас Тисера ще успее да финтира вратаря. Матиас Тисера най-после ще се разпише в тази среща. Точно в момента, в който трябваше да бъде заменен. Може би смяната, която се очертаваше с Руан Круз, го стресна. И много добре се разви контратаката на Лудогорец. Тисера през Рай. Тодор Неделев с ключово подаване, с едно докосване, асистенция на името на бившия капитан на Ботев Пловдив. Използва скоростта си Матиас Тисера, за да финтира вратаря. А сега Руан Круз ще влезе на мястото на Матиас Тисера, който вече е малко по-спокоен след този гол, който отбеляза. Дори имаше и шеги в випложето от ръководството на Лудогорец след многото пропуски. Матиас Тисера знае, че това е една от редките му възможности да започне като титуляр. Сега удар с глава и първи гол в матча. Той е на Ивайло Чочев, който открива резултата още в петата минута. Отлично центриране Чочев при ударите с крак, така и с глава. Абсолютно непокрит човек с ръста на Ивайло Чочев, с възможността му да завърти по подобен начин топката. Тук вече и Боян Загорски нямаше как да реагира по-добре. Със сигурност това положение е било тренирано. Подаване на близката града.